Днес няма да видите нашите главни герои. Няма да чуете гласовете им, няма да разберете имената им. Тях всички ги искат, но никой не ги пита какво искат те. Какво искат сърцата им, какво чувстват душите им и на къде гледат очите им. Това са неподелените деца. Децата на разведени родители, превърнали се в оръжие в тяхната семейна война. Проблемът, който най-често възниква в процеса на развода, е кой да получи родителските права. Най-често те се дават на майката, тъй като по презумпция тя е човекът, който се грижи повече за възпитанието и отглеждането на детето. Това, което изследват колегите във връзка с бракоразводни дела, е това как живее детето, при кой от двамата родители се чувства добре, изслушват детето, просто преценяват се всички обстоятелства, които са около детето и около родителя. Изследва се родителския капацитет и съответно нашето становище е по отношение на родителския капацитет и на това да отразим желанието на детето. За детето е много по-стресиращо, когато вижда, че родителите водят война помежду си, когато то обича и двамата и когато не може да признае пред единия, че харесва и е привързано към другия, защото тогава се чувства като предател и като виновник. И всъщност това е по-големия стрес. Това е Стоян. От 3 години той води битка с бившата си съпруга за попечителството на детето си. Той така и не може да приеме факта, че ще вижда малката си дъщеричка само първия и третия уикенд от месеца, както и няколко дни през ваканцията, когато стане ученичка. Тук възниква големия проблем, според мен. Съдебната система дължи ужасно много на такива деца. Това са деца, които имат родители и които само благодарение на едно съдебно решение просто стават сираци от гледна точка на единия родител. Защо? Това е безмислено. Опитайте се да намерите един случай, един-единствен ми намерете, в който по дело за упражняване на режима на лични отношения между родители и деца, детето е имало собствен защитник, собствен адвокат. Защото обикновено неговите интереси винаги са противоречиви с тези на родителите. Но всеки един от родителите го иска за себе си, легитимно, разбира се. А какво точно иска детето и от какви са неговите потребности, никой нито пита, нито се интересува. За да се спаси детската психика, психолозите препоръчват съпрузите да си спестят обидите и грубостите и да подадат молба до съда за прекратяване на брака им, а родителските права да бъдат уредени по взаимно съгласие между двамата родители, така че да не се стига до ситуация, в която съдът да решава при кого иска да живее детето. Цяло вълшебство е в този процес да се запази добрият тон и толерантността. В повечето случаи се започват дълги съдебни дела, насъскват се един срещу друг роднини и родители. Най-неоправдани в този случай се оказват децата, които се превръщат в нещо като буфер между двамата родители. А това не бива да се допуска. След любовта настъпва омразата. Омраза неизразима с думи и сляпа като самата любов. Омразата пък ни води до отмъщение и озлобление към другия. Този, който може би е разрушил семейния ни живот. И започваме да мислим как. Как да си върнем достоинството и това, което ни отне от другия. Онзи, когото сме обичали. Как? Ами много лесно. Като му отнемем това, което обича той. При развода обикновено децата остават при майките и често бащите се усещат изоставени и имат преживяването на загуба на съпруга, загуба на семейство, загуба на дете и вярвам, че истински страдат в тази ситуация. Жената пък има нелеката роля да поеме всичките ангажименти върху себе си, грижите за детето, организацията на деня, финансово да се справя, което на нея също не е лесно. Детето е в позицията, в която то обича и двамата, привързано е с двамата, не иска те да се разделят, а на всичкото отгоре те се карат. А в малките детски очи се вижда надеждата, тази, която ги кара да не спират да мечтаят за семейството и любовта, която са имали от двамата си родители. Тези, които сега след раздялата се мразят и търсят начин да се наранят взаимно. С този спор, който водят през детето, те се опитват да докажат себе си, без да се съобразяват какво зло причиняват и каква болка причиняват на детето си. Отчуждаващия родител казва, детето е добре при мене, не иска да те чува по телефона, не иска да те вижда,
не иска да има нищо общо с тебе, без да се замислят, че така става едно натрупване в неговата психика, което после на по-късен етап никой не може да каже как ще избухне. Често децата по време на развод са използвани като оръжие между двете страни. Родителите се наказват. Ти след като не ми даваш да гледам детето, аз ще ти взема колата. След като ти ми вземаш колата, аз няма те покана на рождения ден на детето. И в един момент, като че ли вече никой не се интересува от детето, кое е добро за детето. Детето дали трябва да има кола, за да има колко закара на лекар, или пък иска на рождения си ден мама и татко да бъдат до него, защото те са му най-близките хора. Подобна история ни разказва и Павел. Той твърди, че бившата му съпруга го е лишила от редовните и регламентирани от съда срещи с децата. Павел обаче е твърдо решен да не се отказва от правата си и при всяка възможност търси контакт с тях. Разказва ни, че не винаги опитите му се увенчават с успех. Всеки път след работа, даже по време на обедната си почивка, правих опити, просто обикалях по блока, просто да си зърна децата. В един от случаите видях нейният човека, с който тя живее, той е съпруг, и го помолих, ако може да ми свали за 2 минути поне децата, при което той започна да се държи доста арогантно с мене, извикаха ми полиция. Когато родителите са в конфликт помежду си и когато детето веднъж преживял загуба, то го преживява често и като изоставане, примерно от страна на бащата. И ако детето не е лоялно към майка си, която е в конфликт с него, често се стреми да вземе нейната позиция, само и само за да не бъде изоставена от нея. Защото ако не кажем, аз всъщност обичам тати. Децата са малки и трудно е да се изправят срещу възрастни и да кажат такова нещо. Майка, че кажем, тогава ти си лош като него. Единственият начин да станат близо до нея е да започнат да повтарят нейните думи. Усетих как децата започнаха да бъдат намесвани в някакви неща, които са кажем, от финансово естество или някакво имущество, което трябва да се дели между нас. И постоянно при нашите срещи те постоянно ме упрекваха и натякваха защо не съм направил това с, да кажем, някакъв заем или с някакво имущество. Право на детето е да получава поравно и от двамата си родители. Просто абсолютна дискриминация да се каже, че един родител е по-добър от другия. Значи, когато тези хора са създавали това дете, те са го създавали с ясното съзнание, че то ще се появи. Къде е решението, което ще сложи вред чувствата на децата и родителите? Според представителите на Асоциация за детско развитие, член 24, най-добрият начин детето да понесе по-лесно раздялата е родителските права да бъдат поделени по-равно и детето да живее ту при единия, ту при другия родител. Естествено, това не може да се постигне винаги, особено когато след раздялата двамата живеят далеч един от друг. Има няколко такива случая, които обаче майката и бащата са се договорили да го спазват. Има също така няколко съдии на различни места в страната, които са с много авангардно мислене и са готови да го прилагат, но инерцията е много голяма, а и съпротивата на статуквото също е много голяма. Всеки случай трябва да се преценява много индивидуално, защото така поставен вашия въпрос при едно дете по-голямо, което ходи на училище, което има други странични ангажименти. Но пак казвам, преценката е и на родителите, и на съда, и индивидуално. Всичко трябва да бъде гледано от гледната точка на детето. Ако погледнем така наречения режим, това е само почивни дни, събота и неделя. По какъв начин може един баща или майка, независимо кой е на мястото на отчуждения родител, да участва активно в живота на децата си, защото те имат нужда от подкрепа в училище, в детска градина и в много други неща, които се случват през седмицата. Дори вечер през седмицата е времето, в което трябва да се сподели какво е минало, какво се е случило през деня, какво е преживяло детето. Събота и неделя е време, в което може да се отпусне детето, да се отдаде на забавление. Мисля си, че е добре да се разпределят ролите на родителите като функции, не толкова като време. Добре е детето да знае коя е неговата къща и кое е неговото легло. Но това не пречи бащата активно да участва в неговия живот. Например, през седмицата да го води на плуване, да го
да плуват заедно, да го връща и да има активности, които те да вършат заедно да отбелязват рождения му ден, да правят избор къде ще се празнува, да участва активно в живота на детето е много по-важно, отколкото къде ще спи детето. Не разграничавам хората на мъже и жени. Просто масово е, че децата се предоставят на майките в много повече случаи. Но имаме и бащи, които много добре така влияят върху ситуацията, като използват децата си, което не им прави честно. Така е, това е факт. И реално, според мен, големия проблем е, че не се постановява съвместно упражняване на родителски права, защото това нещо води до усложняване на конфликт. В крайна сметка стигна до там, че в един момент майката реши тотално да прекрати всички връзки между мен и децата, като напоследък като че ли стана модерно бащата да бъде обвиняван в неща от сорта на педофилия, алкохолизъм и така нататък. Ние се формираме като, особено децата, всъщност чрез идентификация. Аз като порасна ще стана красива като мама, ще стана силна като татко, обаче ако за майката или бащата се говорят негативни неща, то тогава е много вероятно детето да породи негативен образ за себе си. Аз като порасна ще стана лош като татко или не знам си каква си като мама. Просто защото това е света, който аз познавам. Моите родители са такива и много вероятно аз да съм такъв. Целта ни не е да даваме съвети, кое как се прави и кой как да отглежда детето си. Всеки има право сам да прецени кое е най-подходящо за неговото дете. Все пак би било хубаво, ако все по-малко хора разпознават себе си в тези ситуации. Ако все пак се разпознавате, погледнете в очите на своето дете. Питайте го какво струва всяка негова усмивка и всяка сълза. Спрете с войната, чието оръжие е детето, и помислете дали то заслужава това.